Здравейте на всички! От днес ще пуснем в сайта ни разглобени заготовки, защото смятам, че всеки може да си я направи сам по супер лесен начин. Ние сме подготвили нещата. Сега ще ви покажа как ще получите тази заготовка и как може да си я сглобите. Значи получавате двете картончета за корицата, така, плюс мукавичките за корицата, гръбнак бигован, 6 страници, които са биговани и 6 вложки, които също са биговани. И така да започваме първо с корицата. Отрепваме се го. Предимството е, че ние сме ви нанесли лепилния слой. Това, което е важно да запомните за лепилния слой е, че лепни отраз. И затова е хубаво да се внимава. Значи, всъщност, в момент нека да върна отново хартията за печене, за да ви покажа нещо друго. Можете първо да се наредите ето така мукавичките, за да видите какви са ви резервите. Обикновено оставям около 2 см и половина резерви, но все пак проверете се ги и вие. И така. Започваме 2 см и половина, поставяме ъгълчето, подравняваме се и пускаме мукавичката. Между едната и другата мукавичка аз оставям 6 мм. Така с времето сме преценили, че това е най-доброто разстояние, когато работим с този тип картони. Прави го на око. Вие може да се отмерите. Ето така. След това притискаме, връщаме си хартийката за печене, за да не ви се залепи за бюрото. Завъртаме и хубаво притискаме. Лепилото, което сме нанесли, се активира при натиск, затова е хубаво да натиснете добре. Ето така. Ето ми се момент да се намеря ножичето, да се отрежа ъглите. Режа на около 2 мм от края на тъп ъгъл. Момент да видя доколко се вижда. Така, на тъп ъгъл. Два милиметра оставяте от мукавичката, за да не ви светне после ъгъла. По принцип повечето хора започват сгъването от дългите части. Аз предпочитам на този тип албуми да е от късите части. Биговам се лекичко по всички. Така. И надигам. Прибираме ъгълчетата, внимателно и отново. После ето така си натискам. Хубаво трябва да прилепите и тези части. Лекичко минавам с коската. Така. И това, тук си е хубаво да понатиснете. Аз ползвам ето такъв тип киче, но може и с коската да си работите, както ви е удобно. Така.
тук лекичко натискам към мукавичката. Не надолу, така, а към мукавата, за да оформя картона, който трябва да се сгъва. Буквално се го пиковаме лекичко. Вземаме си тази корица вътрешната и слепилния слой нагоре я поставяме, за да видим колко ни е размер. В случая ни идва малко по-дълга, отколкото е, което е нормално да ви се получи така. И ето тук ще се отреша няколко милиметра. Моята линия отдолу има залепена хартия за печене, за да не ми се залепва. Ако вие, прегледайте си тези краища, да не би случайно да ви стърчи лепило от тях. Възможно е, просто и така се го прибирате лекичко. Но дори и да го оставите, после може да се го изтриете с една обикновена гумичка. И сега, тук е много важно да внимавате, защото пуснете ли го, вероятно няма да може да го отлепите и ще го скъсате. Оставям около 5 мм от всеки край, само лекичко, подреждам ето така и се надявам да е точно и го пускам. Да, и то е точно. Вземам си коската, отново минавам, за да биковам, да оформя олея, като натискам лекичко към мукавата. Виждате ли? По-добре да минете няколко пъти, за да оформите хубав олей, отколкото да натиснете силно и да скъсате картона. И така, после хубаво притискаме, все едно залепате фолио. Така, чувате ли леко изпухване на лепилото, когато се активира? И това сега искам да ви покажа. Ето тук има много мъничко лепило, което е излезнало и ще се го изтрия с гумичката. Така. Това нещо принципно е готово за сгъване. Но лично аз съветвам всички да се го оставите под нещо тежко за няколко часа. 2-3 часа нека да поседи. Наистина го начиснете хубаво. Защото не знам до каква степен човек може ето така да го натисне. Нали, някои натискам повече, други по-малко. Затова просто се застраховайте и си го сложете под нещо тежко. Така. Сега, това са ни вложките. Тях си ги сгъваме. Ето така. Аналогично е за големите албуми, но тъй като височината на камерата няма да ми стигне за големия албум, затова ви показвам малкия. Така, сега. Ето това. Така ви пристигат страниците, вече сгънати наполовина. Това, което е необходимо да направите, е да изрежете лекичко ъгълчетата на око, за да може, когато ги сгънете, да не би случайно да ви штръкнат навън. Изкосяваме лекичко. Залепваме. Аз ги лепя с бастел. За мен бастел е най-предпочитаното лепило за този тип дейност. Така. Сега ги отделяме.
Това е малко еднообразна работа, но трябва да бъде прецизно, за да са ви правилни страниците. Може да използвате и друго лепило, което вие си поискате. Може да ползвате четка, за да размажете лепилото. Сега при четката може да се подведете да сложите повече лепило, което не е много окей, защото ще ви набръчка картона. Зависи какъв картон ползвате. Особено ако е някое тициано, тогава много трябва да внимавате с количеството лепило, тъй като картона е по-тънък. А това е всичките лепила, които ползваме обикновено, са PVA лепило, т.е. вътре има вода, която се поема от картона. И ако сложите повече, ще ви го набръчка. Сега ще ви покажа един малък трик, как аз си правя страниците, след като ги залепя по този начин, който виждате. Взимам си 2 мукавички и 2 щипки за пари, подравнявам си ги и си ги прищипвам, за да може да съм сигурна, че ще залепя идеално лепилото. Остана гръбнака, той вижте как ви е бигован и изгъваме веднъж нагоре. После обратно и се го правим на хармоники. Аз харесвам този тип гръбнаци. Има различни варианти, всеки има своите предпочитания. Така съм си свикнала и общо взето така ми е най-лесно. Ще видите колко лесно се залепва. Просто трябва да се научите как да си го биговате на зигзаг общо взето. Като на всяка бига не се водете само по бигата, а се подравнявайте картона отгоре спрямо останалия. Ето тук да ви е равно. Защото аз ще се старая да ви ги биговам правилно, но въпреки всичко, ето така. И сега това ни е набигования гръбнак. Виждате ли как се получи? Сега просто ще го залепим с малко лепило. Смятам, че всеки, когато положи достатъчно старание и внимание към детайла, ще успее да се справи с това. Тук обаче нещо ми се запуши лепилото. Ползвам другото пастелче, т.е. с по-голяма дупка. Това предпочитам. С доста по-голяма дупка. Старайте се да работите чисто, за да може изделията накрая да са ви чисти. Така. И сега ще орежем тези крила, на които се слага, за да може хубаво да влезнат страниците. Принципно страниците съм ги биговала с 1 мм по-големи от това разстояние, за да може да влизат добре, но въпреки всичко
препоръчвам да си ги подрежете. Вземаме си нашата. Само в момента, още малко искаме така да го натисна. Вземаме си нашата корица. По принцип гръбнака е 7 см. И аз винаги си отбелязвам 3,5 тук и 3,5 от този край, за да знам, че са ми точни. Ще отворя и страниците. Една страница ще ми трябва. Така. Тук се нанасяте хубаво лепило. Достатъчно лепило трябва да има, но не е прекалено много да ви излезе, но все пак не се. Ето така, хубаво да е нанесено лепилото и поставим. Внимателно центрираме. Натискам по средата, вземам една страница, слагам я на първото и гледам дали ми върви право. Тук ме върви право. Вземам и натискам. Така. От другия край по същия начин слагам. И тук нещо не ми се получи. Така. Да, така вече е чудесно. Натискам и си внимателно. И сега тук е важно да задържим, да се натиснем хубаво гръбнака, може би за около 30 секунди до 1 минута, за да може да сте сигурни, че когато започнете да лепите страниците, всичко ще е наред, няма да ви се отлепи, няма да ви се размести. Даже ако желаете, може да го оставите за някъде за половин час дори, да може да сте сигурни, че лепилото е хванало и е изсъхнало. А в случай няма да е, за да не бавим видеото. Нанасям малко количество, ще е по-добре, ако беше с другата бутилка, която, разбира се, по време на видеото се запуши. Се залепваме всяка една от страниците. Ако сте се постарали да се изгънете правилно и да се позиционирате правилно гръбнака, няма да са ви криви страниците. Моите, разбира се, съм ги изкривила. Но тук е просто показано. Виждате ли тук как не се е разминало? Някъде при залепването съм го изкривила. Не е страшно сам да си направиш заготовката. Даже така е по-готино, защото можеш да съчетаеш цветове, които искаш.
и знаеш, че ти си направил изцяло албума. Така може да върваш с срокове. Знаете, че при нас са 3 до 4 работни дни, въпреки че се стараем винаги да изпълнявам по-бързо заявките, но понякога просто няма вариант. И затова решихме да ви предложим тази опция за лесна направа на заготовки вкъщи. И да покажа, че не е страшно. Някога аз много се притеснявах при първите ми албуми, когато преценим, че т.е. се повярваме, че може, наистина може. И нашата заготовка е напълно готова. Връщам си. Вложките. Надявам се, ви е харесало клипчето и се надявам да се повярвате, че можете и сами, можете и много по-добре от това, което аз направих в случая. Ето така. Благодаря.